детско бизнес. Да, то ще излезе, бе. Просто ще излезе. И типа просто сега в момента си снимаме една хубава къщичка. После какво ще правим? После я снимаме. Аз сега ще правя портал. За кутия портал. Защо да не? Не, никакъв смисъл. Ай, така да ли стане яко. Те да. Не, брат. Где го правите? Не ми казва, аз знам къде ще го правя. Не, те няма. Казвам, че ще няма стане яко. Напри го като долния етаж, мога заогради като таван. Не искам. Казвам, че ще стане яко. Ако не стане, аз ще го щупеш. Те разваляш яката къща. Само че казвам, че така разваляш яката къща. Кой ти искам да спея? Аз имам следвата си мутата. Око. Напоглиме. Тежка да ми харесва. Не ми харесва ти. Казах, че. Напри го като... Аз просто го построих да видя дали става яко е. То трябва да си го представиш. То моето в момента наистина няма стане яко, после трябва сам се играл да го правя. И здравейте, дами. Няма снимаш. Не снимаме, успокой се. Ако снимам, какво ще ме направиш? Що да? Няма смисъл. Няма снимаш. За какво? Той. Причам. Да. Не, тъкмо ще се видим повече лайкове. Нищо. За какво искаш това да нагледат? Оня клип става добре и искам става. Окей. Това няма ли да стане добре? С яката къща. С тази яката къща да строим. Твоята е моята. А моята май няма да стане като хората. И сега правим добавката. А дали стана те добре? Да, го видя. Не, просто е перфектно. Това да го видиш с моите място после. Но яко. Правиш като турнири по Майнкрафт за строение на къщи. А не мислиш ли? Всичка? Чакай, човек. Ужасно се казах и Вито, бе. И Вита. А? Ко каза? Не. Забравях как се казва човек, да. И ти казка, значи аз съм Никто и Чирко. Не, на мен ти не харесва. Що е як се? Ма той. Ок. Ти харесва, не ти харесва. Какво се залязва слънцето е, омага? Ни, 2-1 стоим тя къщи. Дори не има да спа. Аре, що ми казва? Не си легнал? Да. Сега легна. Я залягам. 2 дена. Че моята още има. И моята! Аз седа съм на тавана. Твоята Ти ги правиш големи, да ти ги правиш дълго време. Моята малка. Моята е малка. Моите големи са яки. А? Моите са големи са яки. Манинките си ги бива. Ти не е. И мен
Не много ма кефят малките, но сега големите са хит. Сега големите стават застроени. Не, това май не стане яко. Не, там да го махна, бе. Да, е така е. После искаш да направим пирамида, бе. Моите си стана точно като. А искаш после да направим пирамида. Не. Що? Защото я да фотоделист. Не, моята е буклук. Ако е това отпред го нямаше така вишничина. На мен те не харесва. Ако искаш да те съветвам, направи тук отгоре. Сега ще правим нещо. Мале, това е някаква къща. И моята. Двете са яки. Заслужават лайкове в YouTube. А? Да, иди да знам. Каквото си решава. Ничко как не. Аз после като качуя този клип искам го гледам. Ще правим ли втора част? Аз дори ще го лайкна. Чакай вече. Такова. Ще правим ли втора част? Щешно. А? Не. Втора част не щеш ли? Не. Кое бе? Твой такъв ще е? Да, виж. Гледай. Ужас. Загрузя малко. После ще чека програмката. Казва се шоу, да знаеш. Като знаеш програмата за компютър, за какво ти е програма, що не се сложиш на това? Ти имаш ли канал? В какво ми е канал? Да качваш? Не, закон. В YouTube да имам канал. Гопли ли си ти шоу? Да. Чифогият, къде го изтили? Или се казва там твоето? Мобогени. Не, дед снимаш. Чаре. Той, чай, виж. Прав са. Да. Що не се го изтеглиш тук? Защото тук не са, как ще го става само за компютъри. Аз най-накрая съм готов с моята. Беска. Криска матка. Кръстна матка. О, брат, виж какво яко изглежда. Нали е, яко. Ще построя пирамида. Тук има ли секции? Да. Я, при тебе как влюбила? Вот так. Хилбес. Вътре какво ще има? Но тук е етап. Бягай се. Лично съм докоснал. А как се махаха ръцете, бе? Много яко.
Че искам къща, ако имаш. Гледам това. Без ръцете гледам. Това е. Слагай там работа. Ешко диската. Май не че да бъде. Той, стрикитеката. Негов избор. Може да изторят на Бог в момента? Мога. Мога да го сложа, мага. О, брат, сега се разваля земята, бе. Нищо няма на земята. Чакай пак трябва сега. Че трябва да се върна ръците. Аз се върна ръците. Час за минутка се загубих ръците. И стрибата. Това съм с осветление, мале, моите тук ще едно има мъх. Остана е. Къщата стана яка. Да. О, ечка джиза. Точно така светло е. Брат, възможно ли е вратите да пропуска светлина? Да. Нормално. Ечка джиза. Не. Няма да е така. Моята къща малка пък още прия. Защото търсиш идеи как да стане яка. Това. И... Аз нали ти казах, че съм се начертал. Може да търся ети. Да знам. Ти си майстора. Чай, че бикът трябва да сложи име на очи. Ако има състезание по Майнкрафт за строение на къщи, са тъпнем вътре. Но какво ще кажеш? Няма чаш съм тук. Брат ми миня. Аз вземем би да съм следен. Но е ясно, че двама. Ама ако е по двама. Ако е по двама. Ако сме по един, ще ясно да не пазва. Да, но е ясно, че ще се първи. Ама ако не е по двама, имам шанс двама да сме първи. Да. И то ние сме първи, няма шанс и няма малко. Няма други шансове. Оф. Искам се това да беше новата. Музмията пък. Искам се това да беше най-новата версия. Най-новата версия. Да, не сме тук. Предпоследната не е стара вече. Защото там има казан с вода. И какво стана яко? Мъга само заради един казан. Има и много повече работи. И аз коли направя компот. Има и диспенсър, има и дропър. Има едни дефенс от редстоун. Аз ти казах компот. А? Компот. Какъв компот? Какво направя? Какъв ми е? Това не е прочетя, че се гледа якото. Ей, тия ризници от какво са правят? Айде да знам. Ей, тия чейн. Бля, сега трябва да се заведа къщата. Стано е.
Добре. Ето го и той. Кажи го. Кое? Като тераска. Веранда. Да, верам. Ясно. Ай, лягай. Що е нощ ли? Ами не. Кога стана нощ и при една секунда спахме. Лягай, лягай. Стига. Омага. Ми там сипни времето е. Наклонена черта. Time set. Изпратих ли го? Йой. Защо не се е изпращала? Не се е изпраща. Бъд, може да направим. Лягай, бе, лягай. Може да направим нещо. Лягай, не лягай. Чакай. Ай, лягай, бе. Чакай. Снимай, бе, излизам. Искам да направя нещо. Ще играм на къща. Не гърня. Кое беше са? Ей това. Не игра. Не игра. Ако искаш ми играм никъде.